Здравейте! Добре дошли обратно в канала. Днес имаме поредна порция така от по-премиум аксесуари за Apple продукти. Казваме Apple продукти, тъй като не е само за iPhone. Имаме кришка за Apple Watch Ultra, кейс за iPhone, слушалки за AirPods Pro и допълнителни аксесуари, които са към кейса. Както може да видите, всичко е на марката Alumu, което е доста така премиум бранд в кейсовете и като цяло мобилните аксесуари. Нека започнем поетапно, като може би първо да погледнем кейса, което може би ще интересува най-много хора. Така че нека за момента поместим всичко на страна. Виждаме така доста премиум опаковка. Alumu We Care for the Earth 100% biodegradable materials, което значи, че тази кутия от кейса е напълно рециклируема. Това е карбоновия кейс, който е доста така минималистичен, бъдейки карбон доста здрав. Има пълно покритие на камерата, разбира се работи с MagSafe аксесуари и една от най-яките функции, която сега ще ви покажа. Едва ли ще я фана на камерата, тъй като ми се струва, че е малко така непроверено колко работи, но има една лампичка отзад, която свети в червено, ако iPhone-а ви е много загрял. Нека погледнем. Така, веднага ни посреща кейса. Това е вътрешната му страна, това е външната. Доста премиум материал на пипане, доста е приятен на пипане, въобще не се усеща като някакъв, как да кажа, пластмасов тип сух карбон, каквито са повечето карбонови кейсове, казвам го така в кавички, защото много кейсове се брандират като използвахме карбон, изцяло карбонов, високо съдържание на карбон, пък съответно нали, вътре почти няма карбон. Това е истински карбон, дори на пипане се усеща за всеки, който е докосвал карбон, дали по автомобили, дали по някакви други аксесуари знае. Много е масивен, не мога да го огъна. Мога, но не е въобще лесно. Както се вижда, абсолютно ръб из цялата камера повдигнат, за да я предпази. Това е въпросната лампичка, за която казах. Тук имаме една подложка от гел, която помага за охлаждането на телефона. Тук се намира процесора на телефона. Виждаме, че има MagSafe кръга. И да, доста премиум. Тук няма абсолютно нищо друго. Някаква хартийка. Мислех си първоначално, че са ни дали някакво парцалче, ама не са. Нека видим, разбира се, как седи. Това е кейса за iPhone 17 Pro. Ето iPhone 17 Pro. Моя е в син цвят. В момента е с кожен кейс на Nomad, които са за мен лично едни от най-качествените кейсове на пазара. Взимаме си го и нека видим. Доста приятно усещане за щракване. То как изглежда с камерата. Почти на 100% е защитена. Не мога да преценя, но има няколко милиметра. Този ръб излиза няколко милиметра над камерите, следователно ако го оставите или падне на камерите, те би трябвало да са защитени. Отстрани е открит, за лесен достъп до всички бутони. Затова казах в началото, че кейсът е доста минималистичен. Почти не добавя никаква дебелина и тегло на телефона ви. Наистина, примерно този номадския кейс, той си се усеща като тежък. Той е може би 30 грама, 20-30 грама. Това нещо не се усеща. И телефона седи много приятно в ръката. Ето тук пак посочваме лампичката. Всичко приляга много плътно. Нека чуем още един път точно колко плътно. Дори не мога да го изкарам. Толкова е плътно. Ето пак. Изключително приятен клик, когато телефона влезе на място, което значи, че самия кейс е много добре измислен и е доста тесен по телефона. Ето отдолу как изглеждат
решетките за говорителите, порта за зарядното, имаме хубава елипса. Има някои кейсове, които въобще не са помислили за това и съответно много Type-C кабели не могат да влязат напълно в Type-C порта. Тук е помислено за това. И нека го оставим на страна за момента да видим другите аксесуари. Това е тяхната нова стойка, която посредством MagSafe се закрепя на телефона. Тя е мултифункционална и има доста трикове в нея. Нека я видим. Отново същата опаковка, която е напълно рециклируема. Отгоре ни посреща самата стойка. Доста масивна. Имаме тук книжка с опътвания и забележете резервен MagSafe пръстен. Това е в случай, че телефона ви няма MagSafe, той не е резервен. Това е ако искате да използвате стойката на някакъв телефон, който не използва магнити в гърба си. Това са много огромна част от Android телефоните. Съответно да може да използвате и на Android телефон. Прибираме обратно в кутията. И ето я самата стойка. Какво представлява? Има доста приятен механизъм тип трещотка. Не знам дали се чува, но е много задоволително. Какво друго имаме? Тук. Първо, тя се регулира до това ниво, но съответно може да се върти навсякъде, може да си оставите телефона прав, легнал, каквото ви душа сака. На гърба, отзад, тук където се случва магията, имаме пиличка, малка пиличка с права отверка. Имаме малко ножче, с което може да си отваряте кашони, може нещо, пликове и така нататък. Не е много остро, ако трябва да съм честен, но той не трябва да бъде. Тук имаме инструмент за SIM карти, за изкарване на SIM карти, което е доста полезно. И последно, но как да го изкарам? Това е доста трудно, няма да ви лъжа. Това вече не е помислено и не ми харесва. Си щупя ногтите. Може би ще ми трябва помощ от приятел. Нека пробвам с нещо да го избутам. Не, пак не става. Много интересно. Както и да е, тук трябва да има трион. Може да има някаква цака, което аз реално не разбирам, но има едно малко трионче. Сега ще ви го покажа. Ето, виждате ли? Ето тук едно малко трионче, което не знам каква стойност точно има на мултифункционален инструмент. От този размер особено. Но тук е. Нека тестваме MagSafe. Без никакви проблеми. Здраво. И седи по този начин. Малко надстърча над профила на камерата, на протектора на камерата, но не е до степен, която телефона да се лашка. По-надигнат седи в предната си част, но телефона не се клати и не тропа по масата, когато е на гърба му това нещо. Ето, показваме. Седи така. Може да седи, ако искаме, по диагонал. Въобще може да променяме ъгъла, може да седи по този начин или пък така. Аз виждам смисъл в
това допълнение към кейса. Разбира се, за много хора едва ли си заслужава, но аз като човек, който обича джиджавките, аксесуарите, ме кефи. Пак MagSafe, супер здраво. С доста сила го тръскам, няма шанс да изпадне. Връщаме се пак да преговорим, само че има и трионче, което не успях да изкарам. Да знаете, вътре е, там е, няма да си чупа ногтите сега. Може би има някакъв пенис, ще гледам да го разбера в последствие. Връщаме. Следващия аксесуар, който имаме в поредицата, е този MagSafe портфейл. По абсолютно същия начин като стойката се прикрепя посредством магнити на гърба на кейса. Нека го разгледаме. Отново карбонова предна плоча, задна плоча с магнити. Виждаме навсякъде Alumo брандинга. В комплекта идва AirTag холдър, който е, в случай на че искате да си добавите ето тук едно AirTag-че. И имаме резервен, ето този еластичен страп. Както и още една резервна гумичка, която живее ето тук. Защото при много прибиране, в един момент тя ще се скъса. От Alumo са помислили и са ни дали резервна, което е доста яко. Сега ще ви покажа, дайте ми една секунда. Ето аз имам един така Rich Wallet, който искам да ви покажа. И на него игнорирайте AirTag и AirTag холдъра. Получавате само гол портфейл. Идва ето в този му вид. Никакви резервни части, може би само 3 винчета даваха резервни. Всичко е отделна покупка. Тази щипка с AirTag холдър е отделна покупка. Искате ластик за банкноти, отделна покупка. Искате резервни части, отделна покупка. И стойността само на голия Rich Wallet е доста по-голяма, отколкото на този Alumo портфейл. Те първо предстои да разбера дали като качество са едно и също, но просто да го имате предвид, че за парите си получавате този пакет, който така не се среща често. В портфейла вътре са ни оставили, само да видим как ги изкараме, са ни оставили две карти, RFID карти, които са, всеки знае, нали, RFID, сте виждали безброй реклами. Това е за да не могат да ви сканират картите в движение. Или докато се возите в градския транспорт, някой със съответното устройство да мине близо до джоба ви, да сканира информацията от картите ви и да си замине. Това ви ги дават тези двете, те се слагат отдолу и отгоре, съответно вашите карти живеят между тях. Аз не знам дали ще ги ползвам, не съм чувал на някой да са му сканирали така детайлите, може би някъде по-развитите държави, Китай, Америка и така нататък, но не и тук. Това е самия портфейл. Той има няколко трика. Той е също така мултифункционален. Тук имаме на горната част една рулетка, която е 5 см или 5 см. Можем да си измерим. Също така, тук виждаме опция за връзка. Тук има опция за връзка и тук има опция за връзка. Това, което обаче има този портфейл, има стойка вградена, за да може да си подпрете телефона. Това е много яко и отново стойката работи в абсолютно различни позиции. И другото яко нещо, отварачка за бутилки. Искате да пиете по бира с приятел и вместо да си отваряте като гангстер с запалка или с хартия или с клечки или от камък или от пейка, имате си отварачка на портфейла. Нека видим силата на магнитите. Супер добре отново, само ще звука да чуете. Така приляга се едно живял тук цял живот. И то, както е с тази карбонова нишка, се връзва перфектно с кейса.
Между другото, в ръката седи супер удобно, въпреки че става така по-дебеличко и че когато си сложите картите ще стане още по-дебеличко. Но седи супер удобно и ми дава много сигурен захват на телефона. Ето стойката. Така. Така. Супер яко. Просто супер яко. Много съм доволен от Alumo. Като изключим от Триона им, разбира се, абстрахирайте се от Триона. Нека сложим няколко карти тук. Аз в момента ползвам този ESR Wallet, който има вграден Apple Find My Tracker и събира адски много неща. Аз тук имам сигурно 5 карти, 3 автомобилни талона, държа си кеша вътре и най-важно, както казахме, има Apple Find My Tracker вграден. Не ви трябва AirTag, който да добавя допълнителна дебелина. Ето за справка как седи. Той също е посредством магнити. Но не се усеща толкова добре в ръката с него. Той е малко по-малък. Не знам дали може да се види. Той е така... Ето може да се види тук от този ъгъл. Малко по-малък е, а на този са му и така заоблени ръбовете навън, което го прави супер комфортно в донта. А това е просто като кожен държач за картички, за визитни картички. Супер як е, ползвам го много време, много ми е удобен, но подозирам, че това ще ми стане фаворит. Нека набързо си преместа картите тук и да видим как ще изглежда. Така, картите ми са вече вътре. Сложих си и кеша на щипката. Както казах, преброих ги, имам точно 6 карти. Лична карта, шофьорска книжка, дебитна, кредитна карта и два автомобилни талона. Ето колко изглежда, колко набъбна в дебелина, което въобще не е много. Може да видите празен ESR Wallet е по-дебел от Alumo Wallet. Празен. А това, когато с тези карти вътре, това беше доста по-дебело. Штракваме си го отзад. Супер яко. Просто супер яко. Много ме кефи. Не ме слушайте, че съм така развълнуван. Мен такива неща много ме кефат. Добре измислени аксесуари и джиджавки, които наистина подобряват качеството на живот. Защото удобството би трябвало да е на първо място в ежедневието. Трябва да са ви удобни обувките, трябва да ви удобен телефона, трябва да ви удобен кейса, трябва да ви удобен портфела. Смятам, че доста отметки слага този портфел. Отново оглеждаме го от всякъде. Доста приятен. Оставяме го на страна за момент. Махаме кутията. Нека преминем към следващото, което е този кейс за AirPods Pro. Даже може да използваме ножчето за отваряне, вместо да се мъчим. Ето, нагледно. Штрак. За какво се ползва? Малко трудно се отваря. Направо невъзможно се отваря. Нека му помогнем. То защото има още зарязане, бе. Смотло. Добре. Друга бира е вече. Хартийка. Страпче. С велкро. Брандирано, разбира се. Това всичко е гумирано тук. Доста приятно се усеща и доста премиум. Не се разтяга. Вътре имаме самия кейс.
който типично в стила на Лумо изглежда като нещо излязло от Star Trek или Star Wars. Нещата им са много футуристични, много изчистени и много функционални. Вътре още имаме две лепенки, които се слагат в горната част и в долната част на кейса, за да може слушалките ви да не бягат. Аз в принцип избягвам да ги слагам тия неща, защото после няма махане. Не може да се извадят слушалките от там. Предпочитам риска да е леко хлабав, отколкото да не може да се извадя слушалките и да трябва цял живот да съм с този кейс. Нека взема слушалките и да видим как седат. Глътка кафе преди да продължим. Защото ще ми изтине. И ето сегашния кейс на моите AirPods Pro 3. Това е кейс на Spigen. Те са на пазара от адски много години. Качествени продукти. Почти всеки е чувал за тях. Това е сегашния ми кейс. Много ми харесва, много ми е удобен. Както виждате, е доста по-малък от това нещо. Доста по-малък. Но в крайна сметка, защо пък да не пробваме нещо друго. И нека видим дали това ще мога да извадим лесно. По възможност без да чупим слушалките. Ако не се лъжа, тук имаше лепенка. Да, ето тук има лепенка и е доста неприятно и много ме притеснява. Затова не искам. Ето го, на екрана свобода. Това го махам на страна. Гледаме да напаснем дупките, говорителчето, Type-C порта и микрофона да са в правилната ориентация. Никакъв шанс да сложа лепенки. Само по това, което усетих колко тегаво влезе, просто никакъв шанс да му сложа лепенките. Така. Понаместваме го хубаво. Това отпред палче играе ролята на заключване, защото ето в момента не се отваря капака. Натискаме го и капака се отваря. Добавя тегло, няма да лъжа. Добавя тегло, защото с този по-минималистичен кейс бяха по-леки. Добавя тегло и за някой, примерно, който ги носи ежедневно в джоба си, може би това няма да е подходящ кейс. Но ако ги носите в раница, някаква чантичка през рамо, през кръст или така нататък, няма да разберете. Но ако някак си ги носи в джоба, аз лично не бих. Нека му сложим и си джимката, както казват в някои краища. Ето го с си джимката. Това е целият кейс. Да разкажем само тия глупости. Портове достъпни. Едно нещо, в което съм сигурен и без да пробвам, няма да работи и безжичното зареждане. Те са, могат да се зареждат безжично и на MagSafe зарядни имат магнити. Гарантирам ви, че тук няма да стане тази работа. Интересно ми е само как се случва, ако искам също така с Bluetooth отпред да използвам Touch бутона, за да ги перна с нещо. Ето лампичката се вижда свети през това нещо. Не, няма проблем. Абсолютно. Отчита, даже се чува звука. Отчете ми тапа през копчето. Много приятен клик при затваряне. Нека още един път. Супер яко. Тази връзка, както е с Velcro, това значи, че тя може да бъде прехвърлена през раница, през някакъв страп, през нещо и да може да се използва като закопчалка. Доста е яка. Ръката ми не влиза в нея, за да държа, но пак е нещо. Примерно на Spigen кейса ни бяха дали една проста карабинка. Разбира се, брандирана Spigen, нали, качествен един вид.
Но е просто карабинка, с която да го закачаме където искаме. Това е по-яко, за мен поне. Доста як кейс. Оставяме тук всичко, което сме разгледали до момента. Така. И на последно място имаме закопчалката за Apple Watch. За нея съм доста развълнуван, тъй като от много време ме дразни моята. Това се скъса. Значи не се отваря така, да, не се отваря. Първо трябва да се среже. Ползваме си новия нож. Ето за такива неща е чудесен. И вътре ни посреща Охо, я гледайте. Даже идва с по-къс страп допълнителен. Помислили са го. Честно ви кажа, помислили са го. Това е по-дългия, както може да видите. Това е по-дълъг страп. Това е по-къс. Супер премиум материали. Отново това всичкото е алуминий. Магнити. Вижте. Колко приятно магнита придърпва закопчалката, която клика на място. Велкро е тази част. Просто съм очарован от качеството на тези продукти. Нека свалим часовника. Да махна сегашния му страп, който не понасям. Тъй като е някакъв тип набава ви преждата и запарва. Така, разкарваме го, малко почистваме часовника. И сега Up, то си пише Up. Щом е Up, значи това е отгоре. И така, потвърждаваме. Това е отгоре, а отдолу. Нацелихме ли го? Не знам. Не ми изглежда правилно така. Объркахме го. Обратното е. Ето така е. С по-дебелата част отдолу. Мисля си. Я да видим. Ето го. Да ви кажа, удобен е. Само това не ми е тук точно на кокала ми идва металния страп. Не съм сигурен дали трябва да е така. Според мен трябва да се пада тук отдолу за копчалката на китката. Но това има ли как да стане? Защото по това, което виждам, трудна работа. Я да видим. Направо си го объркахме, да ви кажа 100 пъти. Но, както и да е. Ето така е. Точно така. Значи първият път съм го оцелил, да се знае. Първият път съм го оцелил, втория не съм. Ето само да разгледате. За копчалката. Штрак. Штрак. Това е профила на каишката. И седи по този начин. Това е алумопродуктите, които си бях взел за себе си.
Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е помогнало в избора ви. Ако смятате, че тези продукти биха били полезни в ежедневието ви, оставете по един лайк, оставете по един коментар и така. До скоро!